Семейство Симпсън е една от най-забавените анимации някога и абсолютна класика. Или поне беше в началото. Тя беше от първите анимации за възрастни, пробили пазара и оставили своя отпечатък върху световната култура. Буквално всички знаете кои са тези герои, независимо дали сте гледали дори половин епизод. В днешно време сериалът е известен с доста. От класическите моменти от първите сезони, които дефинират нов вид хумор в телевизията, до това, че буквално предвидиха някои неща от политиката и културата през 21 век. Но кой точно стои зад сериала The Simpsons? Наистина ли е толкова гениално, колкото някои го изкарват, или е просто една горе-долу адекватна, но прехвалена комедия? И още по-важното, защо новите епизоди са толкова по-различни от старите? Нека да започваме. Историята на Симпсън започва от 80-те и главно от Мат Гронинг, който е техният създател. Тогава най-популярното нещо по телевизиите са ситкомите. Сериалите за животите на стандартните американски семейства. Всеки с леко различен премис и различни формули за сюжети на епизодите. Мислете нещо от сорта на Алф или Full House или да, сещате се. Мат решава да направи един сериал, който е ситком, обаче анимационен, и в който се разказва едно семейство, което е възможно най-дисфункционално. Вместо да се разказва за уж нормално семейство, в което се случва нещо един ден и живота им се променя и става смешен, тук той винаги си е бил смешен и ненормален. Замисля Симпсънс като пародия на американския живот, именно разказан като ситком за американско семейство. В началото тези истории започват като кратки сегменти в шоуто на Трейси Улман, които хората толкова харесват, че група продукционни къщи се събират, за да го реализират като цял сериал с половин часови слотове за епизодите за Fox, като обаче са подписали договор с тях, че нямат право да се инатят съдържанието на епизодите и да си правят удобна политическа цензура. И разбира се, веднага става хит. За разлика от обикновения ситком слоп, който е превзел ефира тогава, това вече е наистина смешно и различно. И съвсем безстрашно пародира всяка част от американското ежедневие. Действието се развива в Спрингфилд, най-типичният американски град някога, като сериалът се фокусира върху забавните ежедневни приключения на семейство Симпсън. Холмър, Марч, Барт, Лиса и Маги, както и цялата плята от второстепенни герои в градчето. Холмър е доста глупав, именно заради което работи като инспектор по безопасността в местната атомна електроцентрала, където често не си върши работата както трябва, почти предизвиква Чернобил. Майка им е главно домакиня, а Барт Симпсън беше нещо като най-голямата мърч икона и символ на псевдоемо хората, като бях малък. Барт не е особено успешен в училище и постоянно ще как да беси учителите си или каква простия да направи този път, докато сестра му Лиса е перфектният ученик. Отдавна се води дебат колко лош пример за децата е Барт. Има какви ли не петиции да се промени характера му, но тук идва кореното неразбиране на сериала. Нима който и да е герой от Симпсънс е добър пример. Епизодите са супер добре написани и много припознаваеми, като лесно можеш да запомниш сюжетите на всеки и да разкажеш тази история накратко на следващия ден на приятел или колега, който е направил шоуто толкова популярно през 90-те. Спрингфилд наистина е най-типичният американски град и редица критици изтъкват именно това като хайлайт на ранните години на сериала. А и освен това, историите са написани по доста интелигентен начин. Като гледаш серия на The Simpsons, не се чувстваш сякаш губиш времето с поредната малумна комедия, а чувстваш сякаш учиш нещо. И тази пародия ти помага да мислиш и да се концентрираш върху проблемите на обществото. Големите корпорации в сериала са представени именно като корисно зло, което иска само да вземе парите и да развали живота на обикновените хора, като цяло си прави неща без да ги пита и действа в ущърб на интересите на града. Обикновените хора са главно представени като измъчени и странни, недоволни от живота си в по-голямата му част, което до някъде може да се каже, че позиционира сериала като ляв политически, което реално създателите му признават. Именно този сериал и неговите комично преувеличени, но все пак до някъде реалистични сюжети, помагат на много от хората да се замислят върху същината на живота си и проблемите пред щатите тогава. А и няма как да си кривим душата, просто е много смешно. Всеки епизод е бил прочитан и разиграван поне 20 пъти преди финалния запис. Така че ако някоя шега не се е сторила смешна на някого в този процес, веднага се е преработвали. Трябвало е всичко да бъде смешно на всички при всяко прочитане. Въпреки това старание, винаги успява да са горе-долу на време и шегите да са релевантни деня на премиерата на епизодите, подобно на сегашния Саут Парк. Както казах преди малко, Симпсън са известни с това, че предвиждат неща от бъдещето. И въпреки че много нещата, които се казват, че са предвидели, реално са дезинформация, реално имат и някакви попадения. Например, още в началото на хилядолетието предвиждат, че Доналд Тръмп ще стане президент, което се случва чак през 2016 за първи път. И също се шегува, че Disney ще купят Fox, техния канал, което след 20 години след това ще се случи. Истината обаче за мен е, че тези предсказания не са толкова гениални, колкото са още по-комични, отколкото когато са били направени, тъй като показват прецизно колко американският живот се е превърнал в пародия. Тук ще ви дам пример с Тръмп, като идеята ми не е да говоря за политика, доколкото да ви дам пример защо е смешно. Тръмп тогава главно е медийно лице, персонаж от разни реалити формати и TV предавания.
След като е роден в безумно заможно семейство и се опитва да се развие като бизнесмен и предприемач, успява да фалира почти всеки бизнес, който докосне и в крайна сметка влиза в света на развлеченията, като става водещ на предаването Чиновникът, което продължава дълги години. Чийто сюжет е, че група участници са на нещо като пробен период в корпорацията на видимо откачилия и идеален за реалити формат американски милиардер Доналд Тръмп. Звучи доста глупаво този екранен персонаж някога да се превърне в президент на такава могъща нация. Така че това е перфектната пародия. Това е все едно, например, някой ток-шоу водещ като Слави Трифонов да си беше направил партия. Както виждате на снимката има гологлав мъж. Зад мъжа има флагове на България и полицията или по-точно може би бодигардите са задържали Хомър. Защо и как? Не знам. Но видимо на снимката е Слави Трифонов. Ако сравните този персонаж от семейство Симпсънс и снимката на Слави Трифонов, може би те ще са едно към едно. Друго измерение на тази гениалност в началото на сериала е как даваха много по-голяма платформа на страничните герои от другите ситкоми. Приключенията на семейство сякаш бяха някакъв плод на средата им, а не бяха инициирани от тях. Всеки, от кръчмаря Мо, например, до някакви абсолютно инцидентни персонажи, бяха много важни за сюжета на епизода. С течение на времето The Simpsons се превърна в най-продължителния анимационен сериал, като вече има цели 36 сезона и едва ли ще спира скоро. Но някакси с течение на времето качеството започна да пропада. Вече анимирането не е толкова флуидно и шегите просто не са на същото ниво. Някакси по-скоро се опитват да са релевантни, повече отколкото им се получава. Просто епизодите вече за мен са необяснимо по-скучни за гледане. Бих казал, че сегашния Саут Парк е каквото беше едновремешния семейство Симпсън. Вече историята не се движи хубаво като преди, а главно за хумора се използват именно знаменитости, актуални препратки към някакви мим неща и бързи ефтини шегички. Няма нищо общо с тези епизоди от началото от към вайб. Особено откакто Дисни притежават сериала, той е доста по-спокоен и комерциален, който напълно убива OG усещането. Буквално са махнали всичките сюжети за проблемите на обществото и си ги заменили с някакви по-такива, ежедневни неща, като за нормален ситком. Не съм чул някой да чака с нетърпение новите епизоди на Симпсънс, честно казано. Доста тъпичко имайки предвид каква прекрасна анимация беше в началото. От първите сезони няма епизод с лош юзър рейтинг в IMDb, а сега няма такъв с добър. И вече дори като цяло като се замисля, не съм виждал никакъв Симпсънс мърч, нито някой да носи, нито някой да продава, което, имайки преди какво бяха преди, е много показателно за колко са пропаднали. Едно такова падение реално се очаква след цели 36 сезона, а затова и по принцип има една опция на този свят да се приключат поредиците, писал да им се направи финал и да им се приключи историята, преди да е станало прекалено късно. Има определен брой епизоди, които може да напише по една такава история, преди да се изтърка и да стане пълен слоп. Парк Шоу го прекратиха точно на време след 8 сезона. Рик и Морти вече са на 8-я и според мен са значително по-скучни от преди. Никой нормален човек не би си казал, направи още тройно толкова сезони. Колкото и да се опитвам да обективизирам пропадането на The Simpsons, това е цялото нещо, което трябва да кажа. Просто се изтърка и стана обект на цензурата на Дисни. Сега това, което излиза, не е оригиналният Simpsons за мен, а е по-скоро някакъв вид цензурирана пародия на пародията. Това, което се излъчва в момента, е всичко това, което семейство Симпсън се стараше да не бъде. И някакси мисля, че Дисни просто доят кравата, за да си оправдаят купуването на сериала. Семейство Симпсън щяха да имат невероятно легаси, като една от най-емблематичните и влиятелни политически некоректни поредици някога. Но просто решиха да го убият. И всяка година сега гледаме нови и нови епизоди, които са толкова зле, че ходи после обяснявани на тези, които са ги гледали, че трябва да гледат серии от преди 20 години, защото били велики. А какво мислите вие за тази анимация? Харесват ли ви новите сезони или според вас е пропаднала? Напишете в коментарите. Опитвам се да ги чета всичките. Ако видеото ви е харесало, има долу копче супер чат. Можете да донейтете някакви джобни, за да мога да продължа да правя видеа като това, или просто да се абонирате за канала. Така, благодаря на всички, които са мембари на канала. Най-вече благодаря на Калян Викторов и на Пица Смайли Фейс, които са членове от ниво Диамант. И също много благодаря на всички, които си купиха мърч. Както знаете, мърч вече затвори, теоретично, обаче има няколко останали тениски, няколко размера от различни дизайни, тъй като някои от вас си поръчаха тениски и така не си взеха пратките. Не е готино, братета. Така че очаквайте скоро разпродажба на каквото е останало, просто искам да видя колко точно броя има. И разбира се, скоро ще ви пратя имейл на всички, които са поръчали тениска на имейл адресите, да питам как искате да ви спомена във видео и в другото видео ще ви кажа, благодаря на всички по-отделно. Беше доста готино, че това се случи. Скоро очаквайте още готини неща, колаборации с други брандове или може би още неща от този. Така че, да, готини неща са на път. Благодаря, че гледахте до края и до скоро. Лакнете!
Отиваме там, където има кредитиране, продават и шият пердета, тонират бои, предлагат лампи и градински уреди, разкрояват и имат цветя и всички инструменти. А най-хубавото е, че ще ни кредитират и накрая ще ни го докарат вкъщи. Къде е това, бе, тата?